Чета, бе. Ма наистина чета. Мишо, моят приятел Михаил Нейчев, написа книга. Не мога да бъда като Китодар и да заиграя. Но първо не го познавам не сме съученици, не го познавам отдавна. Може би едно 10 на 15 години, може би. Ето е книжката. Михаил Нейчев. Виж ми статуса, се казва. Човек може да си прави много каламбури с това заглавие. Той ми каза, аз не вярвам, че ще я прочетеш, ама кажи нещо, бе, брат, моля ти се, кажи нещо за тази книга. Прочетох я, Мишо. Прочетох я. Още повече, голяма част от историите аз ги знам, ти си ми ги разказвал, пък и са се развиват на една и съща територия, на която бяхме дълго време заедно, в Кипър. Но много ми хареса едно начало на твоята книга, хем пролог, хем епилог. Толкова е хубаво човек да не дължи нищо на никого, нито пари, нито обяснения, нито време, нито емоции, нито поведение, да не дължи нищичко. Аз не ти го дължа този запис, това видео, обаче хареса ми книгата. Знам, че тя свършва, но съм сигурен, че ще направиш и ретираж на нея. Мишо е човек, който каквото каже го прави. Поне си такова впечатление аз имам. За него отдавна ми беше казал, че ще прави. Иска да напише книга, събрала нещата. Прати ми я. Аз очаквах, че ми я праща някъде от някакво море, защото той плава на кораб. Не, от Димитровград я прати. Не той, разбира се, някой вместо него, но пък със сигурност я е съставил докато е плавал на този кораб. Мишо, въпреки че непрекъснато се движи на разни плавателни съдове, човек здраво стъпил на земята и със страхотно чувство за хумор, така че прочетете тази книга. Виж ми статус. Още веднъж ще показвам.